Здравейте, аз съм Антония. От 2001 година работя за защита правата на пациентите, защото вярвам, не само това е един от най-големите проблеми за България, но и е справедливо правата на хората, които имат най-голяма нужда в най-тежък момент да бъдат защитени. Правото на достъп до качествени медицински услуги, правото на модерни изследвания, на модерни лекарства, правото и на компенсация тогава, когато има неблагоприятен изход. Не успях в българския парламент, въпреки че 2 пъти вкарвах законопроект, да го прокарам и обещах, че ще направя това в Европейския парламент и успях да го постигна. Сега вече има европейска директива и българските граждани ще могат да се ползват от права по нея, така както и всички останали 500 милиона европейски граждани. От 2007 година се преборих и за Европейски ден за права на пациентите. Отбелязваме го всяка година и в България през април месец. Ще продължа да работя за защита правата на пациентите и за това в България да има сериозен, мащабен закон, който да гарантира на всеки един от нас, че правата му като пациент ще бъдат защитени.